Хора, в днешното видео ще си ликна моите настройки. Така, сега започваме, нали, настройките. Ще спробвам много важно. Когато флашвате, ви става черна флашката, а не бяла. И между другото, хора, направих 1000 кило, 59 кило, и направих 1000 кило с балансионка. Днеска направих пак опенинг на 800 Robux, т.е. 3 скин кейса. Така, хора, също казвам, когато стигна 100 абоната, правя giveaway на 3 скин кейса. Избирате си какви да са скин кейсовете или, например, Target Bundle, RPG Bundle и Medkit Bundle. Едно от трите скин кейс, такова, Started Bundle, оня, как казва RPG Bundle или Medkit Bundle. Един скин кейс, да знаете само. Потвърждавам. Нямаме на разбрали хора. Нали хора, сега си ликнах настройките. Така хора, другото, което ще правим днешното видео ще играем едно в едното, разбира се, с Knife. Имах един коментар. Слушайте каква е история. Той ми каза, че той ми затваря и сега играе. Да се спомнеш, да се спомнеш, да се спомнеш. Не го срамите в това. Сега ще видите как айде да гледате как играят си. Айде ми какво ще играе си. Айде ми съм на FPS. Добре. Учи ми се FPS. Тук е някой писал You're Free. Между другото, хора, ето емоутите ми. Имам Take the L, имам тоя, имам тия двата от паса, тоя и тоя. Но някакъв дойде, хора. Сега ще играем only с Knife. И разбирате, че ще се падне неговия мап. Ма няма как. Пишете долу в коментарите балансионка, ако така се произнася, или карамбит. Според вас, кой от двата скина е по-добър? И да. Добре, аутоснайпер. Има и Medkit Bundle. Добре, брат. Играем нов скил, брат. Дете. Между другото, хора, FC Mobile не умира
малко се запалих по нея. Искате ли да видите някое видео на FC Mobile? Как, например, ще пакна Роналдо, или как той ще ми използва ауто и ще кемпи отзад. Как са нормални неща са хора. И аз ще използвам аутото с снайпера. Що можем, брат? Така казвам на човек, който ми написа ника в миналото видео. Пратих ти покана сега да ти помагам ли искаш, или да ти фарма килове, или просто да играем. Ако искаш, нали, да играем, добра идея да се присъединим към телефон. Нали, ако нали си на поне на 11 или на 12, добра идея да ми звънеш, да не ми звънеш, по Дискорд да говорим. Искаш, ще снимам дори. Така че, брат, ако нямаш Дискорд, се опитай да се инсталираш. Говорим. И мога да ти дам стратегии, как да играеш, да ти помогна. Хора, също казвайте дали искате видеоклипове на Brawl Stars с моя приятел, или искате някакви чаленджи искате някакъв чалендж в Rivals да направим, и то ме най-фина. Най-накрая малко скил. Аз без това вървя на 250 МС, вече 200. Но очаквам да си хитвам шотовете. Ей, но скил, брадър. Да, брат, смисъл, бати. Не го казвам нещо. Много разсърден човек. Ами хората, като вие те са такива и вие използвате ето такива фолдаут. Здрасти, пич. Добре. Всичко е под контрол, хора. Мисля, че само малко ми лагна. То в мен дойде. Не го слушайте. Предикшн. Къде си бе? Той отива да се хилва, аз забравих. Ще ме хилва. Какво си, къде ще се криеш? Цяла игра ли, бе? Много ми е лесно, брат. Щом ще играе с нов скил и аз няма да играя с нов скил. Нямаш проблем, брат. Ей, Джейк, да се спънеш. Мисъл, бати, нечестно е Джейк. Хора, както виждате, това видео го снимам в 8 часа. Значи не е много лесно. Честита баба Март и честито освобождение на всеки. И никой не иска да ме умва. Хора, май ще трябва да се влизам от старите акаунти. Като цяло, хора, пишете дали искате да снимам. Просто изберете някаква игра в Rivals. И то е в Roblox. Може да снимаме на Bed Wars старите години. Може да снимаме на Steel Brainrot. Only Knife. Добре, той е мой човек. Мой човек, брат. Записа го весто, не. И гледайте сега как ще напише Only Knife, няма да играе с Knife, брат. Това ще е иронично. Knife ли? You're so cooked, my brother. И хубавото ми видео. Come here. You're cooked. Много ми е лесно. Искаше с Knife, играти с Knife. Аз по принцип чак да кажа, плиз. И ми лагна. Добре. И той ми играе с канабита нов скил. Бръх. Играеш с най-нов скил Knife, бе, брат. Смисъл, за къв си помислил, брат. И by the way, беконски, брат. Нарочно той го каза. Нарочно слово беконски.
глава при това. Знаеш, че брат не мога да ме атакуваш. Мислиш, че съм тъп, бе, брат, ама ти си... What the heck? Какво направи, бе, брат? Буквално ти ме доджна май първия път и след това аз ти доджнах и след това ти реши, че е добър идея, брат. Аре, в едит, брат. Пускам те в едит, брат, в YouTube. В YT те пускам в едит, брат. Аре, в YT те пускам в едит. Барлето е много слаб с мувмента. Къде бе, брат? Как? Добре, интересно не е. Добре, брат. Много интересна игра, брат. Смисъл. Мога се бакстабнем един час. И аз моят герой не слайдва. Аз съм на повече хил, това го знам. Брат, сложихте в едит. Право го едитнах, брат, толкова направо го съсипах. И хора, нали, ако искате повече видеа на Rivals, лайкнете, събнете. Разбира се, знаете си процедурата. Това е моя дил е да снимам видеа, вашия дил е да лайквате и събвате. И разбира се, да пишете коментари. И ако искате да отключва, например, диамантената ножка или диамантения снайпер, обаче ако нали искате такива видеа, да знаете, че ще се забавя, защото разбира се, и аз съм ученик и аз трябвам да учим, не че много правя се пак. А така да е, хора, иска някакъв партнер, но ми дойде съучастник. Бати, клипвам те, брат, клипвам те. Добре, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако видеото ви е харесало, разбира се, абонирайте се, споделете си приятели и разбира се, събнете. И таковете в коментарите, т.е. напишете в коментарите на какво искате да снима. Ако искате, например, да правим някаква голяма креница, да ги навия и петима, и да видим тук да правим една креница. И хора, това е. И това е от мен. Чао, адиос, до нови срещи.